За най-красивите младоженци! Много специални поздрави от най-щастливата сватбарка! От оркестъра за сватбарката! Yes! Идемо за сватбарката! Кои са кумовете? Петко и Юлия. И за кумовете! Много специално! От сватбарката няма такива кумове! И за най-красивите младоженци! За сватбарката TikTok оригинал! Ек, той, ти, стар! Ек, той, ти, аймо! То, ти, то, ти, то! Аха, аха, ти, то, ти, то, ти! И нека пристига пара от сватбарката само с оркестъра Абдулчо! Йо, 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 я! Рага, рага, чага, рага, чага, рага, чага, йо! Иде мой мушка, на микрофони от сватбарката. Динамично за най-красивите младоженци, за най-готините кумове от сватбарката специално.